Приятели, добре дошли в моя YouTube канал. В това видео една моя приятелка ме е на гости и тя сега играе на една игра, която допреди малко играхме и тя се казва Познай известната личност. Правилата на играта са, тя ще заснема снимки от Google на някакви известни личности, ще ми ги показва и аз ще ви ги покажа и се опитам да ги позная. Те ще бъдат раздалечени, в смисъл, просто ще видите. Според мен доста хора ме разбират, че ще се получи така. Да, според мен доста хора ме разбират, така че започвам. Снимката се приготвя. Да. Чакаме. Аз снимката няма да знам каква е. Да. Това наистина няма да знам каква е снимката. Няма да читвам. Така, първата известна личност, аз я видях. Ето така. Според мен е Линша. Така ли? И сега да видим дали е Линша. Да, Линша. Тя слага по един тон мигли. То кой няма да разпознае? Да е следващо. Така, следващата снимка. Известна, нали? Да. Значи, според мен това е Алексчето. Така ли? Да. Познат ли? Ама ли тя за първи път има толкова червен чергъл? Добре, аз така я виждам за първи път. Това е снимката. Да. Рунд номер 3 да видим. Какъв ще бъде той? Следващата снимка ме затрудни и ето. Не знам дали се вижда много добре. Ето. Според мен участва в Sigma Boy. Мисля малко. Много ми прилича на Мария от Sigma Boy. Тя ли? Да. Тя е малко бледа снимката. Пак не се вижда много добре. Ето. Добре, затрудниме малко, но да видим следващия рунд. Четвърти май беше. Така, да се надяваме да не е много трудно. Но ще видим. Добре, следващия разбрах, само че ще е от Squid Game. Пак не знам. Ще видим. Според мен това нямаме затрудни, защото аз знам всички до един от Squid Game, сезон 1, сезон 2 и сезон 3. То, макар и да не е излезнал, ще ги науча да е. Защото аз съм голям фен на Squid Game, не знам. Според мен ще е доста лесно, пък да видим. Хора, това наистина много ме затрудни. Наистина не знам какво е. От Squid Game, нали? Да. Какво е това? Това потник ли е? Какво е? Хора, предавам се. Какво е? 196 номер е. Гангмина. Това потник, това ми изглеждаше на потник. Добре, затрудниме. Видим следващото. Така, снимката е готова. Какво е това? Кой може ли да ми каже какво е това? Иван Павлов? Не. Това. И тук се предам, не знам. Никаква напред си няма. Какво е? Това нещо. Това е от Roblox, едно момиченце. Не знам. Предавам се. Може да направиш така. Това не е известно. Аз ти казах, че няма да... Добре, хора, това не беше известна личност, само нищо.
Почти е готово. Така ми казаха. Не знам. В много ми е скучно, като чакам. Не знам какво да правя. И снимката е много съм чил. Тениската на много съм чил. Нали? Да. Седно много съм чил. Това не е известно. Леко съм чил. Мърдай. Не се вижда. Така. Човек ли трябва да... Да, човек трябва да. Кажи. Аз ти казвам известен личност. Така снимката е готова. Това е плетен, нещо плетен. Пак ли трябва да правя? Ето сега се види. Нещо плетено. Има коса. Виждам, значи е момиче. От Squid Game ли? Не. Алексчето. Не. Това. Участва ли в драма Русалки? В Русалки не участва, но в драма участва. Анджела Ташева? Не. В драма първи сезон участва и е приятелка на Анджела Ташева. Не знам, предам се. Какво е това? Лина Соколова. Според ми я показва. Аз тази снимка между другото не съм я виждала. Ето. Това не съм гледала. Имам нещо такова. Не се вижда. Къде участва ли някъде? Кое? Снимката? Това нещо. Ами... Човека. Участва в твои видеа. Това участва в мои видеа. Това аз ли съм? Да. Нали ти участваш в твоите видеа? Ти си преснимала тук. Как няма познат себе си? Знам само, че за следващото ще е от Squid Game пак. Не знам нищо друго. Така, да видим. Та снимката е готова. Следващата снимка. Това е много лесно. Гардовете. Гард. Някакъв гард. Да, не е само той. И пистолет. Да, не е само той. Два гарда. На снимката е само един гард, но има и един човек. Аз не го виждам човека, не знам какъв е. Може да разместиш снимката. Добре. Само че. Където е човек? И маска. Има и маска. Да, знам. Маската бърли се за човек. Не. И я ми наместите снимката, защото... Гард с пистолет и надуваем човек. Какъв е този човек? 456? Да. Каква е тази снимка, бе? Това е... пак не се вижда. Да, ама това не е истинска 456, така че... Знам, че не е истинска. И аз как го познах? Не знам. Предположих просто. Добре, дай следващото. Добре, следващото ще е от Squid Game. Игра на калмар. Готово е. Габриела! Снимката е тази. Предавам се, какво е това? Какво е това? Това е човек. Да, човек е му...
Така, следващата снимка е Лилия Спаначкова. Не. До Лилия Спаначковата. Започва с А и завършва на Т. Анджела Ташева. Да. Тя винаги носи някакви къси политики. Сигма бой. Това нали знаеш, че ще го качвам в YouTube? Лилия Спаначкова как се плезе. Сега. Абонирайте за канала, ако искате още такива видеа, дайте лайк, ако ви е харесало видеото и чао!